Още от деня. Скандал в църквата Света Неделя в Батак. След храма Света Марина в Пловдив, митрополит Николай е направил нововъведения и в църквата в Батак. Историци, етнографи, архитекти са изпратили протестни писма срещу златните иконостаси, разбованите гръцки столове и изкуствените цветя, които променят духа на този паметник на културата. Сега Министерството на културата започва разследване. През лятото на миналата година храмът, в който се съхраняват костите на загиналите при Баташкото клане, беше дарен безвъзмездно на Пловдивската митрополия с решение на Общинския съвет в Батак. Още за случая в репортажа на Цветан Симеонов. Още през есента на 2011 етнографът Мария Йорданова и историкът Веселин Станков забелязали, че започват промени в интериора на Света Неделя. Вкараните вътре за богослужение утвари, монтираните стъкла променят микроклимата. Значи вътре се увеличава температурата. Така или иначе това едва ли действа благоприятно на малкото останали стенописи. Според свещеника, който обслужва храма, вътре не се е случило нищо нередно. Тези елементи, които се опитват да ни припишат, че сме ги преправили, че сме ги слагали, че сме допуснали някакъв църковен кич, съвсем не е вярно. Въпреки уверенията, и в косницата са направени корекции. Извадихме светите мощи, бяха поставени в този саркофаг, който се нарича рака. Нищо повече няма да правим. Тронът, иконостасите и новите икони разделиха и хората в Батак. Не трябва да бъде така. Трябва да бъде по старото. Съвсем нормално в една православна черква да има свещници и иконите на нашите светци. Църквата ни призовава към смирение, значи би трябвало да няма такива лъскави неща. Противниците на новия интериор са убедени, че сега духът на храма Косница е подменен. По време на служба посетителите не могат да стигнат до олтара. А вътре в самия олтар са следите от кръв и куршуми, много важни, които те не виждат. Храмът Света Неделя е мавзолей на загиналите по волята на останалите живи след априлското въстание батачани. Историците се надяват, че точно тази позиция ще бъде застъпена от тричленната комисия на Министерството на културата. От митрополията пък вярват, че експертите няма да открият църковен кич.